Turning up like you always do. Head to toe covered in tattoos. Sooner or later you're gonna come loose. What the fuck you gonna do? Здравейте, VBOX потребители, аз съм Avenger и това е втория ми клип за Machine TV. И да, от Plants vs Zombie е втори епизод. И нека продължим от 1.6, където сме стигнали. Така, ще си. Да. До тук бях стигнал преди. И сега ще се молим на всичко да става по-бързо, защото сега ще ми тръгне левела. Ето. Ами трябват още две слънца. Така. Колко да удържам за сега? Potato Mine! Yeah! Имаме Potato Mine. Да, който не знае какво е, това е мина, като мини през нея и ако се задейства достатъчно бързо мината, бум, кърми. И ще го направим да му е по-бързо. Аре бе, тъпо слънце. И тук излезе. Пах ти! Сега ти така ще го държим и ти тук долу, не знам. Аре, още едно бързо. Аре бе! О, шит, аре бе! Тук и айде по-бързо. Стреляй го. Оф, ома гъй, тук се трябва да сложа едно. Едно слънце, едно. Да, стои, дали ще мога да убия преди да ми издесите достигнато. Опа, извинявам се. Ма не ще се разбля. О! Омага! Къв си ти, бе? Аре, умри, бе! Ти сериозен ли си? Ага. Бас шит, аре, умри ти, бе. Падна му ръката, аре. Трябва да умре сега, ама ще умре. Ага, падна му главата. Така. И защо само такива са там горе ще ми излече растението, мамицата дева, бе. О, сега и с шапка изляха. Прекрасно просто. Изкривиха му шапката. Негър, умри, бе! Дай, мафака, дай! Всяка имам вече по две. Не съм почти до края. О! A huge wave of zombies. Final wave. Трябва много бързо да става работата. Умирайте, бе, цигани. Ага, писаха ми. Ще изчакат малко. Пишат, че изчакат малко, защото имам работа, трябва да снимам клипа. Нова карта, синьо растение да стреля. 175 слънца. Вижте колко много. Плант. 1 от 7, значи като стигнем до 1 от 9, 1 от 10, колко там ще го войде, го знам. Пускаме. Да, спираме клипа и така. Ще ги карам на 5 нива или там колко са, не знам. Shit. The zombies are coming. О, тук има 2 такива уейва, вижте. Тук има 2 мозъчета долу. Където нивата. Много яко.
Аре бе. Въй направо изхаква в мазния език. Вижте гадното зомби как. Вашко нарисувам, това е. Паси шита, виж какво маняшко. Тука пък ще излезе такова с каска, пък аз нямам. Даже такова ли те трепи. Сложа едно такова. Тя пак то не гръмна, баси. Чая. То шапката му не пада, пък да говорим. Яш. Тей бай, тъпото зомби, тей ба. Лета ли ти каската, а? Яш още. Ама защо не гръмва тази тъпа мина, бе? Пати тъпото. Трябва да гърми. О, газетно по телефона. Не сега. Не мога да говоря сега. Омага, как се пускати? Сгази го машинката. Изрудска машинка. Да видим какво прети. Замразява го. И бам, мамата. Забавя го и му взема повече живот. Дали не му взема повече живот, му го забавя явно и той не може да си толкова бързо. Третата линия, или четвърта линия тук за тях. Аре още едно слънце. Едно слънце, едно слънце. Те да може да насякъде стрелят по две. Така сега още едно слънце, ще сложа трето. То стана без ръка, а сега ще остане без глава. Направо го сцепиха. Вижте, това сега да забави, сега докато дойде до тука, докато поскочи, ще е 100%. Повече слънца да правим. Така. Направо изцепих тя. Много обича ви им дам. Извинявам се, че качвам така просто нещо. Се разболявам. Пак искам да качвам клипове за Machine TV, така че... Не как. И болен ще снимам. Яко ми е да снимам. И съм доволен, че ме приеха, така че... Само погледни за какво става въпрос. Ето само по четвърто. Долу му деформирах кифата тук направо долу. Да, това горе вижте как се мъчи с фроста.
A huge wave of zombies is approaching. Yeah, bitches. Final wave. Аре бе, Final Wave, големи сте казали, къс ти Final Wave. Само преди за какво става топки въпрос. Негърчета. Може да му бутните, бе. Бам! Какво прави това и сега не знам. Не знам какво прави, сега ще пробваме. Това. Let's rock! Yeah! Значи слагаме sunflower. Още и sunflower. Така. Тъй слагаме на те. И сега би трябвало трите да излизат по-бързичко така слънца, защото тук като си идва и не е много приятно да го чакам. Но те. Аре бе, по-бързо върви бе, аре по-бързо идвайте да ви трепе си. Баси садайте. Къде е още тос? Явно е те косачки от зерекуца, докато ги имаме защитават, ако стигне до там, имаме защитава, което е хубаво. По този начин трудно ще ме бутнат. Тоест, ако успее едно зомби да стигне до тук и ще го спра. 100%. Окей, то сложих тук вече две. Да му разцепат главата. Тук вече да имаме едно. Площено навсякъде. И сложа едно от тея. Той има каска. Добре, сега той да видим. Той не стреля. Изяри го. Изяри ското седи, изяри зомбито. Баси. И сега като го изяри, напълно ще го издели, ще го пусне сега по-моли. Баси фешенското. Хапна си го. Готна го. Ве. Едно зомби 100% се прибра от това. О, huge wave. Аз само с по две. Откъде има такива каски? Айде този да умре. И тук ще слагам още едно. И сега ще го изде. Гледайте. Ще до него. Бам! И се прибера.
Бам! Още едно зелено растение, което стреляе. Ева си. Ейциска 200. Стрелял по 2. По-яко стрелял по 2, коло раз. Значи ти стрелял по 2. Сигурно тъй. Не. Значи си първо това, второ това. После това. И вече ако стане нещо, сложим такова. Тъй. Айде по-бързо съберете слънца обаче. 25, 50. Второ слънце. 25, 50. Аре. 75, аре още 25. Аре бе. Пи шутър. Той стреля с грах, между другото, ако не знаете. Да, искам само да събера 200 да пробваме той и ще разбрахте, защото имам малко проблеми и не мога да остана да снимам, така че ах, тъпото ми куче, ай спри бе! Чуеш ме кучка, ме! Ах, шибано куче. Извинявам се. Добре, този долу ще ми... сега се връщам. Мисля, че ще спре вече. О! Ище то стреля като състезател. Вой! Едно пуснах за това ниво в момента. Или ще видим, ако успея ще мина цялото ниво, ма се съмнявам. Евентуално беше абсолютно ниво, кое ще мина. Така, само още 25. Гледайте. Бе, то ще ми изяда сенето. Баси шитняра. Мой ми издеш слънцето е... Ай се умри. Тема май. Пак. Айде. И то сега ще оживее. Ще не да минава. О, ясно. Айде, яш там ти. Пах ти гея. Той ниво се изложихме много. И ще почти нищо нямаме. Айде да huge wave. О, боже господи. Айде правите слънца по-бързо, тъй. Дай по-бързо слънца, аре! Ай, по-бързо. Сега имате 3, давайте по-бързо слънцата. Си пал, мамата. Ето, с шапката и сега ще ми се прави на норвежен. Ама и не.
Той докато еде, то ще го съсипе от токати. Яш. Очерно слънце и направо ще ти да го главата. Тук има такъв сказка. По-бързо искам още малко слънца, Още 2 слънца. Още едно. Едно. Аре по-бързо, едно тъпо слънце. Те. Аре, и то за шапката вече. Огана му кофата на глава. Наяде ли са, кучко? Наяде ли са? Не мога го бутна, пак си животно. Изяди ми го. Ето израк, сега кой ще мине ли? Баси тъпото. Сериозно ли? Изяде ми мозък. Фак! Няма да играя. Няма! Шит! Това беше всичко от Avenger 952. Довиждане.